От всички наши проекти, които бяхме представили, бяха защитени, т.е. 11 български проекта. И на тях бе присъден статут проекти от общ интерес. Споделих пред моите колеги, че за нас до година, не само на думи, а вече реално, изграждането на газовата връзка с Сърбия става основен приоритет. Радваме се, че се подкрепя и от Европейската комисия. Ще споделя с вас, че съм изключително притеснен от развитието на ситуацията в момента между Украина и Русия. И силно се надявам кошмарът от зимата на 2009 година да не се повтори. Но такава опасност на този етап има. Няма да крия от вас, че състоянието на Булгаргаз е тежко. Не е момента да влизам в подробности, тъй като това може да окаже влияние и на в момента, които се извършват сделки. Но приблизително 100 милиона е сумата, която трябва да се намери, така че да се осигури отоплителният сезон. 100 милиона лева. Европейската комисия, ние защитихме разширяване на газохранилището в Чирен. Това е попадна в един от тези приоритетни проекта, които са одобрени, и изграждане на ново газохранилище на българска територия. Разбира се, преди да се спрат, първо сега казвам, нали, това си е мой кошмар. Надявам се да не стане български кошмар, но на този етап е само мой кошмар. Защото в крайна сметка, когато предстоят такива спирания на природа газ, се уведомяват всички държави членки и всички, които разчитат на този природен газ. Второто, което е, силно се надявам, че няма да се стигне до там. Нагнетяването, което имаме в момента на този етап, е достатъчно, но всяка една криза, аз не мога да ви кажа първо дали ще се реализира, второ колко време ще продължи. Ние нямаме толкова количество, за да го запълним така, че тя може да продължи и 6 месеца, не дай си Боже. Третото е, ние не можем да стартираме колкото се може по-бързо изграждането на Южен поток, за да бъдем независими от конкретни конфликти. Както знаете, вече в момента има и процедура и в международни издания, и в цял свят за изпълнител за изграждането на Южен поток на територията на България. Ние трябва да го изградим за 2 години. Колкото по-бързо го изградим, толкова по-бързо ние ще си гарантираме нашето спокойствие. Защо български енергиен холдинг? Защото така е подписано в споразумението, което ГЕРБ е подписало на август месец 2012 година. Защо парите са от Газпром? Защото така се е споразумяло предишното правителство. И ние следваме именно това, което все пак трябва да има някаква последователност в политиката. Не трябва всяко ново правителство, като идва на власт, да казва, че всичко започва с мен, нали така? Само че ние договорихме много по-добри условия от тях.